И здравейте хора, вие сте с Football World. Това е, може би, малко по-странен клип. Отново сме в FIFA, както виждате. Днес ще направим един пак опенинг от ПСК. Знам, че парите са малко. Събирал съм ги, не съм ги купувал. Защото не ми се дадат сега пари за игра. Както знаете, събирам пари да си купя PlayStation 4. И затова съм си ги събирал, и затова са само 50к, защото 100к се събират супер трудно тук. Но продадахме Дебрун или какъвто е там за 25 коинс, 25 000. Имах още 25 000 и сега имаме 52 000. И ще започваме да отваряме голд пакчета. Сега ще видим как са. Опа, не тук. Между другото, това е така първия малко по-голям пак опенинг, който съм правил някога. Няма по-хубави такива. Има за 200к, ама... Между другото, тези 200к струваха при 50к, а сега са по 200. Бах те печата. Почвам. Първи пак. Затварям си очите. Не гледам, мисля, че е готово. И... Охо, добре. Добре, то се е добър до някъде. 232 коинс. Найс, добре, то пак не беше лош. Този печага се надявам да струва някакви пари. Следващият пак. Сега ще гледам този път, защото мога. Да. Добре. 92 580 дриблинг, то ще струва нещо е. Добре. Контракция ги оберем сега. Може би скоро ще направя още един пак опенинг така за ПСК. Знам, че е малко хора, обаче какво направя сега, обясних ви причината. Следващия пак. Мреца, дай ми нещо хубаво. Пълни щитни, просто добре, пълна щитня. Добре, сега каквото има там. Например това. Discontracts. Останаха само плеери. 1224 коинс, окей. Следващия пак. Да видим какво ще ни донесе. Много искам нещо хубаво да ми се падне. Кишана. И някакъв друг. Апгрейд май. Кишана. Ще го видим колко струва. Засвам не тези рирките в трансферите нарочно. Защото и малко да са, в смисъл и по 2-3к да са, пак носят някакви пари. Така че затова ги, нали, вкарвам в трансферките там. Така, нека видим следващият пак. Кучка. Той ми се пада за втори път. И преди го имах. Така, мисля скоро още един, нали, пак опенинг да направя така. От солата на 50к отново. Скип. Щитня. Така, може би последен нещо такова. Пак, да видим. Скип. Не бах тъпчета. Трансферките. Вземем останалото, май това беше последния пак. Сега ще разберем. Да, това беше последният пак. Ще отворим един така 5000 да видим кой ще не западне сега. Последен пак. Скип. Я видим. Нищо не се пада. Сега искам и бронз да отворя. Гледал съм 1 милиард клипове как отварят голд и накрая отварят един бронз и се пада някакъв Месуарес, не така. Ари ние да отворим един бронз. Гледате ли са? Това е най-якия пак.
Майка му да е ба. И те как са пара от бронз. Фри бронз пак, 100 coins. Добре, още един бронз пак имаме явно. Не бе, взех играчи. Ко? Още един голд пак. Вземаме го. Ага, сега такова ще се спим от пакове ли? Добре, отваряме бронзът и другия голд пак. Като за последен пак ще го отворим него. Така пълни шитни, естествено ще не са паднат. Някаква да говоря. 144 коин всичко, бащи играчите тя. Голд пака няма гледам, Така, тъпоти мисля, я видим. Нататък, да. Тъпи неща спаднаха, но скоро ще има още един пак опенинг. Така че, няма да се сърдиме се. Селваме това нищо, че не носи пари. Това беше от мен, хора. Надявам се клипчето все пак да ви е харесал, въпреки че нищо интересно не се падна. Благодаря за гледането. Извинявам се, нали, че коинса беше малко, обаче няма да дам сега пари за коинс. Пък истока много трудно се събират в FIFA. Играх за тия 50к, играх около много турнаменти и само за 25к. Около, не знам, 7-8 турнамента изиграх. И после продавах деброни за 25к. Но все пак съм надявам клипа да ви е харесал. Сега ще видим какво точно ни се падна. Най-силният ни беше от първия пак още Дармайн. Или да, Дармян. Не мога да го прочета този. Кишна, Кучка и Аморибиета не се паднаха, нали, РР, които 81 верал. Да го видим това колко ще трябва всъщност. Продава се за нещо. Около 10 тук някакви го пускат за 10к. 7505к. Има едни 5к, ще ни донесе като гледам. Няма значение сега, после ще ги гледам тези неща. Надявам се клипа да ви е харесал и ако е така, се абонирайте за мен. Благодаря, че гледахте и чао!